Добър вечер на всички. Уважаеми господин кмета, уважаеми колеги, уважаеми граждани на община Враца, уважаеми гости, уважаеми медии, добре дошли на всички. Тази вечер ще проведем обществено обсъждане, което е свързано с предложените изменения в наредбата за организация на движението при кратковременно паркиране в синя зона в град Враца. Общественото обсъждане ще протече при следните условия. Първо, едно кратко изложение, експозе господин кмета ще направи, след което ще дадем думата на основния експерт. Това е директора на общинско предприятие Паркинги и гаражи господин Венчо Кръстев, след което ще преминем към дискусия по наболели въпроси, които имате вие да зададете и да направим едно пълно обсъждане по предложени изменения в наредбата, свързана с кратковременното паркиране. Давам думата на господин кмета. Заповядайте, господин кмета. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги общински съветници, скъпи съграждани, честно да си признаем, си искаше да има повече наши съграждани на това публично обсъждане, но явно слабата активност се дължи на студеното време. Дано това да е причината. Иначе би било тъжно, ако хората, чието улици и зони са засегнати от синята зона, нямат мнение по темата. И то по тема, която е изключително важна за нашия град, свързана с паркирането, сигурността, режима на движение на автомобили, затрудненото преминаване заради често пъти неправилно и нерегламентирано паркиране, нещо заради което всъщност правим и промяната в наредбата. Тя е в няколко аспекта. Първото е свързано с въвеждането в експлоатация на репатриращ автомобил. Използването на същото ще се осъществява на основание глава 8 паркиране и принудителни мерки при неправилно паркиране. Това е член 33 и член 42 от наредбата за организацията и безопасността на движението и дисциплината на водачите на превозни средства и пешеходците в община Враца. След въвеждането на тази мярка, очаквания икономически ефект от дейността ще бъде между 5 и 6 хиляди лева месечно или около 60 до 70 хиляди лева годишно. Промяната в организацията на паркирането в центъра на град Враца, улица Христо Ботев и улица Стефанаки Сабов, а именно създаване на зона с денонощно платено паркиране. Цената на същото ще бъде 1 лев на час. Таксуването ще бъде по електронен път. Очакван икономически ефект 2500 до 3000 лева месечно или 30 до 35 хиляди лева годишно. Предлага се промяна в организацията на паркирането на улица Антин Първи. Сегашният денонощен паркинг да бъде определен като синя зона. В момента на паркинга работят 4 контролери, като приходите не покриват дори работните заплати за тази дейност. Предвижда се също така две промени в член 11 от наредбата, свързани с поставянето на скоби. А именно, в член 11, алинея 7, при поставяне на скоба се заплаща сумата за скоба 10 лева заедно с дължимата сума за всеки час за почасово платено паркиране до края на работното време на съответната зона. В член 11, алинея 4, при повреждане на скобата отговорност за това носи собственикът, ползвателят на принудително задържаното пътно превозно средство. Този, който е глобен, ако я повреди, си плаща самата скоба и повредата. Променя се цената на служебния абонемент, като сегашната цена от 150 лева се променя на 70 лева месечно за първа ценова зона, а за втора ценова зона се определя цена от 35 лева месечно за леки автомобили. За автобуси до 12 места и товарни автомобили до 25
Автомобили до 2,5 тона цената е от 350 лева месечно, се заменя с 150 лева месечно. Отменя се точка 14 и точка 15 от наредбата, като от синя зона отпадат отсечките. Улица Димитър Хаджитошин от улица Кръстова Българията до улица Скобелев и улица Скобелев от улица Димитър Хаджитошин номер 26 до улица Скобелев номер 4. Към синя зона се добавят улиците Георги Бенковски от пресечката с улица Петропавловска до улица Христо Ботев, Петко Рачо Славейков и улица Георги Бенковски до пресечката с улица Христо Ботев, Иван Рилски от Петропавловска до пресечката с улица Славейков и улица Здравец, от улица Христо Ботев до пресечката с улица Славейков. Към синя зона се добавят и улиците Стоян Калучев от улица Иванчо Цветков до пресечката с улица Софрония Врачански и улица Иванчо Цветков от улица Стоян Калучев до пресечката с улица Кръсто и Българията. Това са предложенията, които се правят в наредбата, така че отварям темата за дискусия, предложения, идеи и мнения по така направените предложения. Така че това е за сега от мен. Благодаря ви. Да, благодаря, господин кмета. Уважаеми гости, давам думата на директора на Общинско предприятие Парки и гаражи, господин Венчо Кръстев, за по-подробно разясняване на предложения. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Каменов, уважаеми общински съветници, медии и гости на тази вечерното обсъждане. Както беше направен анонса от кмета на общината господин Каменов, вие разбирате, че община Враца е с намерение да реализира една модерна централна част, в която централна част да има ред в паркирането, в движението на моторните превозни средства и в същото време да бъде подсигурена възможност, тъй като в централната част на град Враца се намират всички по-важни институции в града и областта, лесен достъп до тези институции. Защо е необходимо да се направи това? Това е необходимо да се направи по простата причина, че в град Враца в момента автомобилите са повече от жителите на града. Вярвайте ми в това, в града има не повече от 40 000 жители, а ежедневно се движат над 50 000 автомобила. Световната практика е показала, че няма друг режим и друг начин, освен създаването на някакъв ограничителен режим. Ограничителният режим е създаден точно по този начин, чрез приемане на синя зона, или това е платеното паркиране. Както разбрахте, основното в това е въвеждането на репатриращия автомобил, за който в града се говори от много отдавна, и трябва да бъдат определени правилата, по които ще работи този автомобил. И вие разбрахте, че това е наредбата за организация и безопасността на движението и дисциплината водачите на превозни средства и пешеходците в община Враца. Другите изменения, които са предложени с промените в наредбата, това е организацията на движението в централна градска част. И сега знаете, че в момента на улица Христо Ботев и улица Стефанеки Савов съществува синя зона. Проблемът в тази синя зона е, че от влизащите дневно 300 до 400 автомобила заплащат между 50 и 60. Ще попитате защо? Защото голяма част от автомобилите, които влизат, са или автомобили на институции, или автомобили на хора, които не желаят да заплатят таксата си. Защо? Проблемът е в това, че още със създаването на синята зона във Враца битува становището, че синя зона е определеното парко място. Откакто аз съм директор на предприятието от 1 август тази година, това чрез моите служители се опитваме да го променим и се опитваме и чрез медиите да го наложим. Значи, синя зона е определена отсечка,
от улицата, в която като сте влезе, паркирането и престоят в нея се заплаща почасово. И това е определено с наредбата. Именно за това ние предлагаме в централната градска част на Враца, в идеалния център, да бъде създадена нова организация на движение. Тази организация на движение ще бъде осъществена последния начин. При Гевреците, това е засечката, която е на Ботев, точно срещу паметника, на площад Ботев, точно срещу паметника на Христо Ботев, ще бъде поставена бариера и ще се извършва чекиране на всички влизащи в зоната автомобили. Има два варианта на решение на въпроса. Единият вариант е бариерата, която ще бъде поставена там, да бъде автоматична, да става чекирането, а излизането на автомобилите да се осъществява покрай заведението Карамел, както в момента е организацията на движението. Има и втори вариант, входа и изхода да бъдат на едно място. Значи там, където се чекираш, излизайки, вече ще се заплаща и съответно таксата за престоя. Търсим, освен въвеждането на ред, търсим и икономически ефект и вие разбрахте, че този икономически ефект, поне предполагаемия, който искам да ви кажа, че към момента от зоната, която е площад Ботев, общинско предприятие паркинг и гаражи, месечно приходите от тази зона са около 1000-1200 лева. Очакваме те да бъдат поне 3 пъти повече при въвеждането на този режим и при тази организация и годишно очакваме между 35, около 35-40 хиляди лева предполагаеми приходи от тази зона. В същото време хората, които работят в момента на Антим Първи, или това е денонощния паркинг, който се намира зад Съдебната палата, със създаването на зоните за сигурност за Съдебната палата и зона за сигурност за районното полицейско управление, този паркинг, който е с площ около 1700 квадратни метра, на нас като предприятие са ни останали реално около 10-15 места, с които ние оперираме. Там работят 4 човека, чието заплати и издръжка са от порядъка на около 2300 лева месечно, а приходите не могат да стигнат 2000 лева. Сами разбирате, че сме на загуба и в този случай предложението ни е тази зона за сметка на площад Ботев да бъде определена не като денонощен платен паркинг, а като синя зона. При нея ще имаме по-малко приходи, но и разходите, разбирате, ще бъдат по-малко, тъй като в рамките на работното време там ще работи един контролер. Това са двете промени, които касаят централната част на града. Останалите промени, които са свързани с нещо важно, това е с оглед, много пъти сме критикувани, че са твърде високи таксите за служебните абонаменти. Правейки анализ на това, което се получава и че в годините са загубени много от клиентите, решихме тези такси при тази промяна да бъдат намалени, като служебния абонамент в синя зона, която е първа ценова зона или 1 лев, от 150 лева да бъдат намалени на 70 лева. А в същото време въвеждаме служебен абонамент за втора ценова зона 35 лева. Само за пояснение за тези от вас, които не знаят, втора ценова зона, това е зоната, която се намира в района на болницата и в района на Никола Войводов към ЖП гарата. В района на болницата, знаете, че имаше един период от време, когато синята зона беше отменена и там настана един хаос в движението и паркирането и се получиха страшно много оплаквания, че хората нямат възможност и там 25 стотинки за половин час и 50 стотинки за 1 час е платеното паркиране. По същия начин и в зоната в района на Никола Войводов. Там постоянно получаваме упреци за това, че не могат да паркират автомобили, които са дошли да направят покупки в двата големи магазина за електроуреди, които са и Домко, но мога да ви кажа, че когато има наши контрольори и зоната е под контрол, винаги има свободни места и местата от зоната на магазините е свободна и има възможност хората да си извършат покупките.
Другото нещо, което е с въвеждането на този служебен абонамент за втора ценова зона, който е съвсем поносим в рамките на 35 лева, собствениците на магазини, които са в този район, ще могат да си закупят служебен абонамент срещу 35 лева месечно и да могат да удовлетворят тези свои нужди. Промените, останалите, както каза господин Каменов, са свързани с района на Пенковски, това е квартала от бившата полиция, където е. При създаването на зоната и разширението и в предишните случаи, в този район остана една зона неплатени улици, които няма платено паркиране, и в тези улици започнаха да се получават тапи. Значи там много автомобили, които избягват зоната за платено паркиране, влизат и фактически в самата зона се получават задръствания, които предизвикват автомобилите безразборно паркирани там. С това единственото притеснение, което бихме могли да имаме и което биха могли да имат живеещите, това е, че тези от тях, които нямат лични гаражи, а тук повечето са домове, няма блокове, хората, които нямат гаражи, ще трябва да си закупят абонамент, годишен абонамент със стойност 36 лева за преференциално паркиране по местодомуване. И за това се надявахме, че тук ще има хора, които живеят в квартала и ще изкажат своето становище по отношение на това, което ние виждаме. Но по този начин смятаме, че ще премахнем тапите, които се получават и безразборното паркиране. В същото време от това, което е било сега като зона, отпадат улиците, това са водещи към дирекция на полицията, които с течение на годините се оказа, че са неефективни и за този момент не носят желания ефект. Общо взето, това са нещата, аз ги преповторих и малко доразширих. Ако има някакви питания по конкретни казуси от промените в наредбата, бих могъл да отговоря. Искам да кажа, че с тези промени, които правим сега, отговаряме на едно решение на предишния общински съвет, с което се искаше да се затвори кръга на синята зона и наистина да се създаде една затворена зона, в която, пак казвам, хората не като дойдат да питат зоната, това парко място ли е, а да знаят, че влизането в улицата носи вече задължението на всеки един от гражданите да таксува своя престой там. Искам, тъй като тук има много медии, искам да се обърна към тях и с още един момент. Моля, чрез вас ние ще направим една разяснителна кампания. Много моля, чрез вас да се обърнем към гражданите на Враца и да им кажем, че всеки един гражданин, който влиза в синя зона, места, които са платено паркиране, трябва да знае, че той, всеки един е задължен сам да извърши таксуването. А то може да стане по три начина. Първо, като предварително си е закупил талони от предприятието, общинско предприятие паркинги и гаражи, може сам да отбележи на талона своя престой. Втория начин, това е СМС паркирането на кратък номер 1392, където може чрез СМС да узакони престоя си и да се таксува, като получава обратно СМС и при изтичане на времето и това, че СМС му е прият. И третия начин, това е да се обърне към контролера, който е в зоната. Но искам ясно да се знае, нашите служители, които са в зоните, контролерите, те не са продавачи на билети, а това са хора, които контролират престоя там. И гражданите да бъдат така добри да
тъй като зоните им са, улицата е по-дълга, зоните са по-големи, да бъдат добри и търпеливи, да намерят нашия контролер и да го изчакат той да дойде при тях. Винаги, когато спират автомобили, той се предвижда да дойде при тях и да се таксува. Това исках да кажа. На разположение съм за въпроси. Благодаря ви. Да. Благодарим на господин Венчо Кръстев. Уважаеми дами и господа, всички чухте намеренията и замисъла, който е направен от общинска администрация и по-точно от общинското предприятие паркинги и гаражи за измененията в наредбата. Аз сега искам да кажа кое ми направи впечатление. Това е идеята за осигуряване на по-добра организация и безопасност на движението в нашия град, както за водачите, така и за пешеходците. И нещото, което много силно ми направи впечатление, вчера гледах по новините в Париж, освен на тази регулация, която сме въвели и ние, да е започнала нова регулация, пропускане само на автомобили, един ден с четни номера, един ден с нечетни номера, или допълнителна регулация се налага. Сега ние няма да сравняваме с Париж, но казваме, че това е единственият начин да може да се осигури такава безопасност. Сега от тук натам имате думата за въпроси. Ще помоля всеки един, който има въпроси към кмета, съответно към господин Кръстев, да ги зададе на микрофона, води се фоничен запис, без да ставате, за да може да се чува добре, да се записва за какво става въпрос. И всеки един, който задава въпрос, да се представя. Заповядайте. Групно само да ни кажете за колко нови места става въпрос. Аз разбирам, че условно, защото влизането в улица, която вече е обявена за синя зона, означава вече заплащане. Горе-долу колко нови места вкарваме в тая регулация? В смисъл нови като паркоместа? Да, да. Защото господин кмета ни каза улиците, кои са от до. Значи, паркоместата, които ще бъдат определени, това са зоната, аз ви казах, това са Бенковски, Петворачо Славейков и Здравец. Местата, точно колко ще бъдат, мога да ви кажа, когато се направи самия план. Те няма да бъдат много, но идеята за включването на тези улици е да не се паркира и да не се създават тапи, защото когато няма платено паркиране, там се струпват всички автомобили и улиците стават непроходими. А като места ще бъдат, може би, не повече от 20 до 30 нови паркоместа. Благодаря. Други желащи? Добър вечер, аз казвам Младен Чулев и съм домоуправител на гарнизонния военен столблок. Имам един въпрос към господин Кръстев. Преди време на улица Горко беше изграден магазин. По жалба на живущите там, магазина беше премахнат. В момента там е сложен гараж на това, като го хванаха с измамна с парите, Николай Тюпарски. Интересува ме, може ли на зелена площ, както се води по документите на града, да има поставен гараж? И трябва ли наново ние живущите там да повдигнем въпроса пред административния съд във Враца, тъй като има решение, че това е зелена площ и там не може да има нищо друго. Това вече около една година го търпиме, казват, че има сключен договор с вас. Аз не знам как може на тротуар да се сложи гараж и да има сключен с паркови гаражи договор. Ако не, пак питам, хората са настроени, искат да се заведе дело до административния съд. Искам да го избегна това нещо като домоуправител, затова и питам директно. Ще може ли да се премахне този гараж, тъй като той няма място там? Да, благодаря, господин Чулев. Това е вероятно онзи магазин с акумулаторите, който щеше да бъде. За него ли става? Да, за него и го махнат. Да, благодаря ви. А сега в момента е сложен гараж на Тюпарски, който се мъчи да го махнем, но казва, че има договор с вас. Интересно е как е сключен този договор, като това е зелена план на града и е тротуар. На тротуар не може да се прави. Това не е паркови гараж.
Значи, тъй като предприятието стопанисва и около 800 гаража, които се намират в град Враца, това е в централна градска част, Младост и Дъбника, и ми задавате въпроса конкретно, не мога да ви отговоря, но се ангажирам в рамките на 3 дена да извърша проверка и писменно ще ви вземем координатите, мои служители ще ви вземат координатите, до 3 дена ще ви отговоря дали има такъв договор и ако е в нарушение, съответно гаражът ще бъде премахнат и ще си остане площа така както е. Да благодаря, защото директно право в входа на стола, закон на 3 метра от граница, от къщи така натам, никой няма право да поставя нищо. Това го знаеш и вие, знам и вие. Много благодаря, извинявам се за... Да, разбрах ви. Може да само господин председател да се намеси. Да, заповядайте, господин Кметов. За да отговоря да не чакате с господина, че има на първа инстанция потвърдена заповед за премахване, така че за момента има съдебно решение по този въпрос. Много благодаря. Сърдечно благодаря от името на живущите. Благодаря и аз. Благодарим на господин Чулев. Заповядайте, дами и господа, други. Госпожо Лакова. Здравейте. Владислава Лакова, един въпрос на гражданин, който пита. Както за Чардаков, тук искам да попитам. Извинявам. Към господин Кръстев, ако имаш имот на фирма, който се намира в синя зона, все още ли трябва да се смени талон, карта, книжки и така нататък? Не ви разбрах въпроса. Аз цитирам въпроса, ако имаш имот на фирма, който се намира на синя зона, все още ли трябва да се смени талон, книжка, карта? Вероятно знаете какви правила или какво е изискването, ако не, може би за да уточняваме, ще трябва да се обърне лично към. Ако въпросът е, ако имате фирма, която регистрирана, вероятно, която регистрирана, да, и действа, вие имате право на служебен абонамент, който, както казах сега, вече ще бъде 70 лева месечно, който служебен абонамент, освен всичко друго, ви гарантира, че мястото ви е постоянно запазено. Но цената е 70 лева, като вече има съответния набор от документи, които се подават в предприятието и се взема стикер, който важи 1 година. Благодаря на господин Кръстев. Госпожо Лакова. Там имаше отзад въпрос. Заповядайте. Казвам се Чавдар Костов, живея на Никола Войводов. Искам да ви попитам, къде ще паркираме ние автомобилите си? Това са блокове, в които живеят хора. По цялата улица. Отзад няма паркоместа. Направили сте го синя зона. Багажа къде си го носиме го от 30 метра, за да мога да си влезнеш у нас. Това редно ли е? И кой го измисли тази глупост да стане Никола Войводов синя зона? Това е най-големата глупост, която мога да стане. Къде да паркираме ние? Общината помислила ли за това? Отзаде зад блока ние има тръбопост, който е на енергото. Има там на финансите някаква къща, има детска градина. Къде да паркираме ние? Това не е помислено, ми така нека си да са помисли. Те хора с магазините и те като тръгнах насам и викат ми, кажете им, че сме дали 2 жалби. Ние си плащаме данъци. А ние сме с най-скъпите данъци по града. И допълнително сега да плащам. Мисля, че не е редно и мисля, че трябваше да го разгледате това и да премахнете тази зона, синя зоната на Никола Войводов. 42, последния блок. Ма те са всичките блокове на цялата единица, няма къде да вкарат хора, няма къде да паркират. Това не е доглеждане, не ли е? Какво ли е?
Това са моите въпроси. И към кмета се обръщам към него да питам къде ще паркираме ние, къде има ли общината помислила ли за паркоместата? Когато беше взето решение, то е взето през 2012 година, когато беше взето решение за разширяване на зоната, там не е синя, тя е втора ценова зона. Идеята беше точно да има място за всички хора, които искат през деня да пазаруват, да могат да имат достъп до магазините. И второто нещо, което беше, и в момента, щом живеете там, вие знаете, че от лявата страна беше направена една стоянка за таксита, която има около 20 таксита. Това е изхода от алеята, която идва от ЖП гарата към Демокрация, а от другата страна ежедневно има около 15 таксита нелегални, които оперират. Тогава под натиска на и на ДАИ, и на превозвачите, които са най-вече автостопанството във Враца, беше решено да се осъществи контрол в тази зона и да бъдат премахнати първо тези нелегални таксита и второто нещо да има възможност хората къде да паркират. Практиката показва, че когато няма наши служители на Никола Войводов, през деня цялата улица е пълна с автомобили на граждани и други, а не на живущите там. И самата улица има толкова места, че ако бъдат платени абонаменти за преференциално паркиране по местодомуване, всички хора ще има къде да спрат. Вие тия таксита фанате ли ги нелегално? Те са и сега там. Какво приказвате, като не е верно? Нека ви кажат тия момчета къде стоят. Значи аз всеки ден също стоя там. Значи не гледате правилно. Айде да туриме по 100 лева, да ти туря 100 лева, да видим дали не е верно. И сега стоят тия таксита там. И ние няма къде да запрем. И като запреме той търчи там да ти слага скоби и разни глупости. И какво живееш в един блок и не мога да си влезнеш в къща. При вас така ли е вашия блок? И турате скоби, айде дай ще плащаш как. Не е редно това. Това мисля, че не е редно. Аз така го мисля, а вие що го мислите? Това са блокове, в които живеят хора. Има начин да ги фаните и тия с нелегалните таксита, и тия с легалните таксита, и всички има начин. Но най-лесният начин е да фанете нас, че живеем там. И няма къде да паркираме и паркираме там. Аз съм директор на общинско предприятие паркинги и гаражи и се грижа за паркирането и за реда на движение в тези зони. Аз нищо ви не казвам. Ако смятате, не, момент, за вас, според вас, много ли е заплащането на 36 лева годишен стикер, което е 10 стотинки на ден, за да паркирате автомобила си пред блока? Добре, не на всеки му поджур. Не на всеки му. Нямате днес 10 стотинки. Не става просто да бием 10 стотинки или не. Значи въпросът... Защо трябва да плаща? Въпросът... И защо са създадени сините зони? Вие знаете ли зелените? Защо са създадени? Защо? Не, аз ви питам вас. Вие сте директор на това предприятие. Аз ви казах, точно за това са създадени, за да регулират движението и паркирането. Това за екото на града. Най-много. Тия сини зони за това са права. А не да ви даваме пари и тук. Целият блок сега трябва да извадим. Не, че плащаме най-скъпите данци. Сега да извадим и да плащаме, че трябва да си запрем пред дом. Ами вие ме питате, аз живея в младост и... Плащате ли такова? Не плащам, но аз живея в младост, а вие живеете... Колко плащате данци? Извинявайте, че не се обръщам и нататък. Колко данци плащате на това? Извинявайте, може ли да се навеса? Господин, може ли да взема отношение? Да, извинявайте. Това става малко макленски, мисля, че това е... Така трябва да се случва. Това нападане не е начин, по който може да се реши въпрос. Искам да чуете много внимателно. За да живееш на центъра, обикновено, това не е само за Враца,
това важи за всички областни градове, за всички европейски градове. От тези, които живеят на центъра, винаги плащат по-скъпо. Оборете ме, ако не е така. Не можете да го направите. Така, в абсолютно всеки град, така че не сте прав за критиката ви в това отношение, защо трябва да плащате повече. Защото живеете на център, за това. Ако живеете в... Аз ви слушах, господин, сега моля ви да ме слушате. Ако живеехте в квартал, може би нямаше да плащате и за синя зона. Данъците ще да бъдат по-ниски. Това е лукса да живееш на центъра. Така че не смятам, че трябва да търсите вина в това, защото това е лукс да живееш на центъра, по-удобно е, затова се плаща и повече. И данъци, и място за паркиране. Аз не смятам, че таксата от 10 стотинки на ден е толкова скъпо удоволствие. Направете си труда да се поинтересувате в други градове как е, но в почти всеки български град, където има въведена синя зона за паркиране на центъра, домуващите също плащат минимални такси за този месечен или годишен абонамент. Така че не смятам, че това е някаква драма, върху която трябва да дебатираме чак толкова много. Не ви принуждава никой да плащате по 10 лева на ден, а става въпрос за 10 стотинки на ден. Това е услугата, това е удоволствие, което се плаща, за да живееш на центъра. Така че не смятам, че е някаква, кой знае каква драма, от която трябва да правим трагедии. Аз съм виновен, че съм се родил от център. Не сте виновен. Никой не ви обвинява, че сте роден на център. Перник пращат ли сини зони? Има ли някъде от мен? Няма ли. Говорим за Враца в момента. Ако искате, може да направите справка. Аз съм говорил с доста мои колеги кметове, където са въведени такива зони и има направен регламент, така че да не се получават такива етапи с паркирането. Така че това е нещо нормално. Когато човек иска да получава по-добра услуга, обикновено тази услуга струва нещо, нали така? Поправете ме, ако бъркам. Никой не ви обвинява. Аз също живея на центъра и си плащам дори за всяко едно паркиране, когато си паркирам колата срещу блок. Аз, независимо, че съм кмет, граждан като всички останали, аз също си плащам синята зона, смятам, че това трябва да е проблем. Но аз смятам, че не трябва да я плащам. Трябва добре, поне направете ни паркинг места отзад. Ще ви говорим отзад темата. Кой трябва да ги плати тези паркови места? Се мисля, че общината трябва да ги. Всичко трябва да плаща общината. Не да плаща, да ги подсигури. Добре, за да се подсигури, това означава да бъдат обособени. Кажете кой трябва да ги плати. Всичко трябва да се плаща от общината, така ли? Всички граждани на Враца трябва да платят паркоместата на хората, които живеят на центъра. Добре, хората, които живеят в Дъбника, Седнича и Младост, какво са грешни, че те трябва да плащат места за центъра на града, при положение, че идвайки в център на града, те самите също си плащат. Къде виждате справедливостта тук? А вие къде виждате справедливостта, аз да си плащам тук? След като живеете на центъра, господин, ще си плащате. Няма да плащате 1 лев за 1 час, а ще плащате 10 стотинки за 1 ден. Ето е справедливостта къде е. Говорим икономически, обосновано. Това не е ли справедливо за вас? Не е справедливо. Съжалявам, ние имаме грешни мнения. Интересувайте се и попитайте живущите надолу след по блоковете и питайте да виж какво ще правят. Попитайте, поинтересувайте се. Това е следно да ви питам, искате ли да плащаме данъци? Вероятно, че ми кажете не. Искам да е реално всичко и да е нормално. Не може да не мога да си спра пред блок. Това не може да... не е редно. Благодаря ви за отговорите, но не съм съгласен. Да, благодаря на господина. Други желащи, господин Донов. Благодаря ви. Уважаеми господин кмет и всички присъстващи, поне съм работил в предишния общински съвет по тази тема и съм така добре запознат. Мисля, че мога да дам така в това, което ще ви кажа, отговори на господина, който питаше, може ли да си спре пред дума. Но нека започнем с това, което предлагате. Ако проблема не се реши в една цялостност, а се работи пак така парче по парче, винаги в съседното място на това отработено парче ще се създават проблеми. Мисля, че най-удачното е зоната да бъде заключена между улиците, които бяха предложени от предишния общински съвет и прият този доклад. Грубо ще ви кажа Петропавловска, през дали ще бъде Бенковски или Раковски, да, долу, през площад Свети Софрони Врачански, или както го знаят по-старите врачани Благоев,
Кръстю Българията и отзад по, мисля, че беше Киткуров, да, до Ботев и така се заключва този кръг. Защо трябва да бъде цялостна зоната? Защото всички тези джубове, улички, които се образуват и които са публична или частна общинска собственост, в тази зона всеки, който паркира, трябва да плаща, независимо дали е собственик. Сега в наредбата има един такъв момент, който ощетява някои хора, че е записано само живеещите имат право на този облекчен талон. Да, но ако някой има там гараж, ако някой има купен магазин, пък живее в Младост или в Дъбника, той също плаща за това, което има като собственост в тази зона по-високата цена. Значи, той би трябвало да има право и той да паркира. Въпросът е каква ще бъде стъпката в цената на това паркиране. И още нещо. Има хора, които трайно работят. Давам ви веднага примера с паркинга, който обсъждахте на районното и на съдебната палата. Да, те имат зона за сигурност, но този паркинг се е превърнал и в паркинг на служителите, които работят там. Питам ви с какво те са по-привилегировани от другите, които работят в тези зони. Да речем адвокати или вестниците, там има редакции на вестници. Да не изброявам всички, които могат да работят в тази зона. Значи трябва да има едно стъпаловидно увеличение на цените за собствениците на жилища, за собствениците на имоти и за работещите в тази зона, които да получават такава преференция на този годишно облегчен талон. И сега, няма как да не се плаща в центъра, защото трябва да има и някаква справедливост в плащането. Този, който ще дойде да си свърши някаква административна работа от Дъбника или откъдето и да е в центъра и си плаща за 1 час 1 лев или за повечето, което пребивава, то е защото не плаща паркинг в Дъбника. А този, който живее тук, трябва да плати, за да може облагородяването на тези зони и освобождаването на паркоместа да освободят този проблем, кой къде е спрял. Давам един пример с София. Преди София да бъде на зелена зона, на синя зона, на всичките тия, които беше обособена, нямаше къде да паркираш. Имаше огромни надписи, пукам, гуми, не знам си какво там и с малките улички. Сега, когато е зона и когато навсякъде, където спреш, се плаща, винаги, където поискаш, можеш в центъра на София да спреш. Ето това е целта на създаването на синята зона. А увеличаването на парите като приходи е много лесно в края на всяка финансова година да се излезе или в началото на следващата, да се излезе и да се каже, тази година от синята зона имаме 150 000 или 200 000 лева приходи. С тези пари ние ще направим тази улица, ще разширим този паркинг в тази зона, ще подобрим тези тротуари, защото има поне няколко лоши примери. Един го чухте, за който става дума, господина, който каза за бившата Дунав, нали така? Да. За бившата Дунав. Вижте, започвам от там. Лошият пример е на лобизма, който е в полза на определен частен интерес. Когато е в полза на обществото, това е хубаво нещо. Но когато, да речем, Донко, или какъв беше това магазин, си слагат там едни, за да не му паркират, че нямало как клиентите му да спират. Чудесно, служебен абонамент, вземи си колко искаш. Но когато за всички правилата са ясни и точни, който спре, плаща. Другия, много лош пример. Другия край на града, близо тук до нас, площад Ботев, хотел Хемус. Някой си мисли, че покрай хотела трябва да има свободна зона, в която да му спират гостите. Не може да има такова нещо. Няма как да си слагаш конусите там на един паркинг, така вътрешен, и да не си плащаш. При положение, че веднага бих попитал този собственик, а концесията, на която си взел подземния паркинг, изпълняваше както е записано. И нещата приключват. Не може да има привилегировани съсловия, предни равни правила, които се предлагат в случай от общината. Трети случай е много така неприятен. Да, близо до мястото, където живеете, господин Кмете. Зад Тракийската принцеса има паркинг, синя зона. Но само там. Всичките други места, които са покрай къщата на Никола Войводов, се явяват като нещо
зона за самоуправство. Там един блок са си сложили, от време на време слагат верига, все едно, че това е тяхната собственост. Нещо от рода на това да народната си улица сложи една бариера и да ви искам по 50 стотинки да преминавате. Примерно. За това, ако нещото е зона и ако правилата в тази зона са определени, на всеки му е ясно, че където и да спре в тази зона на частна или на публична общинска собственост, трябва да спази регламента и то е за живеещите, за имащите собственост, за случайно спиращите в тази зона. То е толкова просто, че ако ние го усложняваме с разни варианти, улички и създаване на тапи, няма как да се получи. И тогава ще видите колко много места ще има и ако наистина тези пари се влагат в облагородяване на тази зона, изобщо няма да има основания за някакви въпроси от рода на това, къде си спре колата. Много мога да ви говоря в тази връзка, нека всички да вземат отношение, но пак ви казвам, работата трябва да бъде свършена веднъж, изцяло и да се знае. Сега сме, дето се казва, пред прага на другата сесия, свърши годината. Грубо казано, до месец април, ако вие приемете едно такова радикално решение за синята зона, ако тези правила в оставащите примерно 3 зимни месеци, примерно до 1 април, тогава има там една акция за безопасност на движение. Ами през цялото това време, този регламент, отпечатан, с една карта, на една листовка, да може да бъде слагана безплатно от служителите на синята зона, на всички водачи да бъде раздавана, медиите да ви помогнат, да бъде разяснено защо това трябва да стане. Тогава няма да има нито въпроси излишни, нито някой да се чувства ощетен. В общи линии това е. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Токов. Други желаящи? Добър вечер на всички. Казвам се Мирослав Беломиров. Преди да задам своите въпроси, бих искал да поздравя господин кмета за изключително оригиналната идея един емблематичен за нашия град площад Христо Ботев да бъде превърнат в кът за положителни емоции и празнично настроение, а на фона на осветлението сега е истинска коледна приказка. Когато имаме поводи за критики, ние не ги пестим, но в интерес на обективната истина, когато е направено нещо добро, следва да го признаем и да го оценим. Аз не мога да говоря от името на всички врачани, но лично от мое име, от името на моето семейство и благодаря за тия подарени положителни мигове. Всъщност, точно така, светът се развива, модернизира и усъвършенства благодарение на иновациите и такива съвременни схващания и мислени. По отношение на синята зона и организацията на движението, аз бих искал да изляза и да надхвърля синята зона по принцип. Няма да навлизам в аритметиката относно предполагаемите приходи, разходи и ефективността на организацията на това движение. Вие, съответните ваши експерти, са ги направили, аз съм сигурен, че те са точно така. Времето ще покаже доколко ще бъдат ефективни. Но не смятате ли, че увеличавайки синята зона, макар и с няколко парка места, слагане на бариери, ще изтласкате паркирането в останалата част, където и без това нашия град, аз обикалям цялата страна, е лидер в това отношение на безобразно паркиране. Там, където има знак забранено паркиране, е като знак за паркинг. Спирките си предполагат, че са места за паркиране. Мога да изреждам улици безброй. Вероятно тук трябва вашето усилие, заедно с ръководството на полицията, защото нарушението на закона за движение по пътищата не е само неслагане на колани и превишена скорост. Ако тръгнем полиците на града, аз мога да се заложа, че днес ще отида в районното, ако започна от сутринта до вечерта, с над 1000 акта съставени за установени административни нарушения. Улицата Генерал Леон, говорим кръстовището на кооперативния пазар, чак до следващото кръстовище. Знак забранено паркиране, непрекъсната линия, знак за паркинг. Аз съм се разминавал и изчакал с полицейски автомобил, полицейски служители. Те чакат и никаква реакция не изпълнява. Улицата покрай ДНА, гаражите там за резервни части.
Имаше някаква стихийна такава акция, организираха глоби, сега отново положението е също. С тази синя зона не смятате ли, че ще ги изтласкате към неба? Или ако това се случи, то да бъде осигурен контрол по спазване на закона за движение по пътищата, той важи на територията на всяка населена община, дори без да сме приели такава наредба. Защото чувството за безнаказаност, да, знам, не е във вашите правомощия, но общината да изгражда организацията на движението в съответното населено място и бихте могли да сезирате органите на полицията да си свършат работата. Надявам се да са ме чули и органите на полицията. Това бяха моите въпроси. Смятате ли, че ще се увеличи неправомерното паркиране? И ако така се случи, как ще реагирате на това, за да се осигури едно безпрепятствено? Да не говорим, че булевард 2 юни, дори по-нагоре от болницата, от 4 ленти за движение по 2 във всяка посока, сега са станали 2. Няма излизане от младост, защото нямаш видимост. Автомобила вече е в средата на платното, за да можеш да видиш дали някой идва отляво или отдясно, бивкат, показват средни пръсти, защото ние сме тарикати в България, докато шофираме. Реално видимостта е ограничена. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Любомиров. Само да вметна по отношение на направеното експозе, глава 8 от наредбата регламентира именно използване на репатриращ автомобил, който ще работи не само в синята зона, ще работи на територията на целия град и това е една от идеите, за да може да се справят с такива паркирания. По отношение на другите зададени въпроси, заповядайте на господин Малека. Благодаря, господин председател. Предложенията ви са много смислени и вашите, и на господин Донов. Аз ще отговоря, че няма да позволя компромис. Това беше заявено още с стъпването на длъжност на новия управител на паркинги и гаражи и с волята ни да спрат да се премахват скобите в 5 часа, в 17 часа, както доскоро беше практика. Знаете, че ние дори бяхме така повод на подигравка за това, че ако си оставиш и си паркираш неправилно автомобила, дори имаш гаранция, че в рамките на работното време няма кой да го открадне. Заради това ще ти слагат скоба. И това доскоро беше така. След нашата явно изразена позиция това да спре, има вече десетки повредени, демонтирани, изпочупени скоби от паркиращи жители и гости на града, които са свикнали да паркират по този безобразен начин, където си поискат без да плащат. Благодарение на това има и повишаване в събираемостта на приходи от глоби и поставянето на скоби на неправилно паркирали автомобили, което е първата малка, но важна стъпка да покажем, че няма да правим компромиси. Втората такава е недопускането на компромис с репатриращия автомобил, за който ние бяхме обявили обществена поръчка. За съжаление се яви само една единствена фирма, която достави паяк, който не отговаряше на критериите по обществената поръчка, заради което ние развалихме и поръчката. Защото смятаме, че автомобил, който трябва да репатриращ автомобил, който трябва да вдига автомобили, трябва да бъде такъв, че да може да вдига и по-тежки автомобили като джипове. Тъй като знаете, че има и доста наши съграждани, които с по-скъпи автомобили джипове паркират където си искат. Така че компромиси с това няма да има. Предстои обявяване на нова поръчка, дори на малко по-висока стойност, така че да може да се достави качествен репатриращ автомобил, така че да може да отреагираме на тези, които заради разширяването на синята зона ще си позволяват да паркират на улици и отсечки, където няма такава, за да не създаваме предпоставки за още по-големи тапи, което е вашето опасение, така че сме мислили за това и се надявам. Колегите, които ще работят с паяка, плюс колеги от районното полицейско управление, за което имаме увереност от тях, че ще съдействат напълно, тъй като съм сигурен, че поне в първите месеци ще има наистина нужда от активно съдействие от тяхна страна, имайки предвид какво ще се случи като непрестанно и непрекъснато вдигане на автомобили. Даже аз самия се притеснявам, че един репатриращ автомобил няма да е достатъчен на първо време. Но се надявам това да доведе до едно дисциплиниращо поведение по отношение на паркиращите от типа спирам където ми
където ми е удобно, а не където е позволено. По отношение на новите зони, това, което беше споменато като нерегламентирани места, които също са в центъра, това е тема, която с колегите от паркинги и гаражи, с колегите общински съветници може да обсъдим на комисия. Тема, в която наистина може да се помисли, така че има резон в предложенията ви. Но смятам, че с тези мерки, които прилагаме, до голяма степен режима на неправилното паркиране в нашия град ще бъде регулиран. Знам, че това ще е много трудно, ще изисква много усилия, ще изисква много нерви, но аз съм сигурен, че е крайно време да бъде въведен ред на паркирането и не трябва да има компромиси с никой. Така че ако призовавам нашите съграждани, който има сигнали за хора, които заграждат места с вериги, с колчета, с някакви други пособия, за да заграждат места за паркиране, без да имат право за това да сигнализират, за да може да реагираме на тези сигнали. Това важи и за тези, които си позволяват да паркират в паркови зони, на зелени пространства, в градинки. Има и такива, но тук от няколко месеца активно помага и новосформирания към общината инспекторат. Почти ежедневно имаме снимков материал, който се изпраща и на полицията, и благодарение на които се налагат и санкции на неправилно паркирани граждани в зелени зони. Така че това е допълнителният инструмент, с който следим за спазването на паркирането в нашия град, особено в местата, които са градинки и паркови зони, така че това да спре. И на няколко места в централна градска част това вече е практика, която не се случва заради непрекъснатия контрол, който има от една страна от инспектората, от друга страна от части от колегите от синята зона. Разбира се, този контрол никога не е достатъчен. Затова апелваме и към гражданите, когато видят нещо наредно, просто да снимат, да сигнализират, така че ние да може да реагираме на сигналите и да се налагат санкции. Благодаря. Аз ви благодаря за отговора, доволен съм. Сигурен съм, че наистина ще имате трудности, защото чувството за безнаказаност беше изграждано в продължение на години. Но ви желая успех и аз като гражданин бих ви съдействал всячески. Благодаря. Да, благодаря на господин Калмиров. Дами и господа, други ви въпроси? Заповядайте, госпожо, да се представите. Уважаеми господин Кмет, уважаеми председател на Общинския съвет, уважаеми дами и господа, уважаеми медии. Господин председател, аз съм подала молба преди години, за да може да се направи синя зона на червения площад. Ние комуникираме писмено с господин Кмета. Моята молба е следната. Улица Кракра, тя граничи с паркчето на природозащитен център Натура. Там живеят граждани, които имат гаражи, а паркират пред домовете на другите граждани. Говорим за номер 1, номер 3 до номер 5. Колите се паркират, за да се отиде, да се избегне синята зона и да се отиде на кафе на центъра, да не цитирам кое кафене. След това през лятото паркират на същата улица, Кракра, и отиват на велоалеята. Там натоварено, движението е много натоварено, минават деца, има пътно-транспортни случки, происшествие да го наречем. Една жена, без да си иска, минаващо дете, пресичайки, за да отиде да мине към Натура, не спазвайки пешеходната пътека, беше леко докосното. Жената се извини, веднага излезе от колата, бащата дойде и я наби, удари 2-3 шамара. Жената си тръгна. Моля ви, господин Кмет, значи пред Натура има служебни коли. Тези коли би трябвало поне една маркировка да направите. Има и аптека, има и там, където се ползва, хората обядват, има и супермаркет. На първо време направете една маркировка, за да се види после, когато ще мине водния цикъл. Вие така ми отговорите. И много ви моля, направете на улица Кракра. Говоря за малката уличка, не да паркират на зелените площи, огазиха живия пет, и да паркират пред домовете на хората. Сложете знак забранено паркирането, защото зимния период нощуващите коли пречат да се почиства улицата.
И ако се определи това място за синя зона, защото наистина избягва, това е под Сава Катрапилов, граничещата улица е Кракра. Много е малка улицата, много е тясна и на никой не е приятно, не че коли да седат с часове, когато има нужда дървали да се пренесат или багаж, има възрастни хора. Там, където непрекъснато трябва да се ползва колата на определен собственик. Затова ме помолиха вие какво ще направите, за да се сложи този ред. Не да нощуват колите, не чии коли, било на собственици на гаражи, пред чуждите домове и хората да не могат да си ползват портите, да си принесат каквото е необходимо от тяхните си коли, които те не паркират. Аз не разбрах какво е продължението. Искате ли сте да стане синя зона? Значи, аз съм предложила да стане синя зона, ако е възможно. Там паркират по 36 коли. През лятото аз съм ги брала 46 коли. На същото място червен площад. Там идват и автобуси, които паркиращите коли пречат, за да могат хората да се качат и да ползват до Мездра, където пътуват. Това нещо трябва да се как да го обясна, да се реши, но на първо време е редно да сложите маркировка. Една обикновена маркировка да се сложи, служебните коли пред Натура да се паркират, а улица Кракра да бъде освободена. Не да се нощуват там коли пред домовете и да се сложи знак забранено паркирането. Аз съм говорила с тези, които са от КАТ, служителите от КАТ, и те казаха, че това е работа на общината и общината може да направи това нещо. За да няма задръстване. Не е редно. Разбирате ли да нощуват? Това ми е моята молба. Ако можете на първо време това да го направите, Нина, само да попитам, това въпрос ли е или като препоръка? Значи аз съм го дала преди, когато говорихме с вас. Когато говорихме с вас, вие ми казахте да напишем молба. Това го давам като препоръка, но моята молба е да се сложи знак. Не да казват ежедневно зелените площи. Да паркирате и да викаме полиция и да сега, господин Кръстев в кратко ще отговори, но аз мисля, че трябва да се огледа подробно там на място, за да може да се вземе адекватно решение. Вероятно сега няма да получите конкретен отговор, но давам думата на господин Кръстев. Тъй като задавате един казус, това е малко извън централната градска част. Близо е, но е извън. На прима виста не мога да ви дам отговор дали може да стане. Знаете, че когато става въпрос за синя зона, от чисто икономическа гледна точка, първо се вижда възможността за построяването, след това има проект, който струва определени пари и самото обслужване на зоната също струва определени пари. Знаете, че това ще бъде примерно един служител. Нека, дайте ми малко време, ще направим анализ и лично ще ви отговоря дали има такава възможност и най-вероятно то ще бъде като болницата и Никола Войводов, ще бъде втора ценова зона, просто за да бъде въведен този ред, който искате. Има вероятно и друга възможност. Ще говорим с Комисията по безопасност на движението, дали би могло чрез знаково стопанство, поставяне на определени забранителни знаци, дали би могло да се регулира движението и да се реши въпроса и по този начин. Аз ви благодаря. На първо време, нека поне улица Кракра да бъде защитена, защото не може да паркират и непрекъснато им се прави забележка да комуникираме. Това ви моля на първо време да го направите на тази малка уличка, за да може от БКС колите да си вършат качествено работата през зимния сезон, когато снегът миналата година беше към метър и нещо. Благодаря ви. Да. Надявам се, че това е моята молба. Поне тази улица на първо време да се защити от тези некоректни шофьори, които нарушават закон. Разбирам ви, размоля поне за една седмица време, ще получите отговори и ще разговаряме лично с вас, какво решение бихме могли да вземем. Да, благодаря ви. Господин Геловски искаше, след това разберете господин Геловски. Иван Геловски, общински съветник БДС. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател, уважаеми съграждани.
имам една идея, която отдавна така зрее в мен. Не е лошо да се помисли в зоната от Гевреците до Карамел, площад Ботев може да бъде намален с 3 метра, което ще освободи една доста голяма площ за паркиране на автомобили. Ако паркирането е диагонално или перпендикулярно на площада, мисля, че ще се осъществят доста паркоместа. Не е лошо това да се обмисли и ако е възможно, смятам, че ще има добър ефект. Да, благодаря ви. Само реплика. Площада се ползва не повече от 10-15% годишно. Така че, ако трябва да сме прагматични, би трябва да помислим за нещо подобно. Благодаря. Имам задачата, освен на моята, да задам следните два въпроса. Първо, статута на паркинга на площад Ботев, т.е. до църквата. Какъв е? Колко паркоместа са? Кой го стопанисва? С кого е договорен? До кога е? Има ли служебен абонамент? Плаща ли се? И така нататък. Вторият въпрос е, миналата година, някъде лятото, може би около август месец, се събираше подписка, в която повече от стотици граждани, да не кажа сигурно и над 1000 бяха, внесеха предложение тази зона от Гевреците до, в смисъл, от Гевреците до площад Ботев, до пешеходната зона да бъде освободена от движение, предвид на безопасността и да се обособи една зона за отдих на по-възрастните хора, да е по-безопасно на родителите, които обикновено разхождат децата си на площад Ботев. Въпросът относно тази подписка е, знаете ли новия екип кмет, има ли отговор, какво е становището, защото ние задължително трябва да се произнесем, да ни каже Общинския съвет трябва да се произнесе. При една такава подписка ние до този момент не сме я разглеждали, това хората питат какво се случва. Благодаря. Благодаря ви. На първият въпрос за въпросния паркинг, който е на митрополията, доколкото знаме даден безвъзмездност за ползване на Врачанска митрополия. Не знам с какви мотиви е направено това, но доколкото знам, решението е взето отдавна. Не разбрах има ли предложения в тази връзка, ако има, е хубаво да го обсъдим. Аз също смятам, че е тема, по която може да се помисли много сериозно, защото не смятам, че толкова ключово място в центъра на града трябва да бъде отдавна безвъзмездно. Вече това е тема, която трябва да обсъдим на комисия. По отношение на втория въпрос, темата е дискутирана на комисия. Вие може би не сте присъствали на въпросното, но дискутирана. На Общинска комисия е дискутиран въпроса. Чисто технически и експертно надалява мнението, че това ще затрудни много трафика в централната зона. Това е предложение, което аз също имах преди известно време и смятам, че трябва да се помисли върху варианта как да се облегчи трафика, имайки предвид, че това е зоната, в която излизат най-много майки с деца, майки с колички, с бебета и често пъти заради безговорното шофиране на шофьорите, които минават оттам, създават предпоставки за тежки инциденти и происшествия. Заради липсата на видимост, особено в една част, точно където са Гевреците, там наистина има много слаба видимост и опасно. Това е причината, поради която с колегите обсъждахме варианта какво може да се направи, за да се спре или ограничи минаването на автомобили. И затова господин Кръстев още в началото спомена варианта, че там в момента дискутираме опцията да се постави бариера, така че всеки, който минава, да си плаща за тази зона, топ зона в града, с който успоредно пък ще се намали и скоростта на минаване. На мен също ми се иска там изобщо не може да се влезе с автомобили, но знам, че това е идея, която много трудно ще се възприеме и много трудно ще се случи.
Темата е отворена, така че върху нея може да коментираме и в комисия към Общинския съвет, да бъде предложена като такава и на сесия, така че да бъде обсъдена, но има варианти, поне няколко, които да бъдат обсъдени за намаляване на трафика в този участък. Господин Геовски предложи един вариант, господин Кърсев предложи втори вариант с бариера, така че да се намали трафика и да се излиза от друго място. Третия, най-радикалният вариант, който предложихте вие, да се спре изобщо влизането на автомобили, но това ще според мен малко по-трудния за приемане вариант. Ако има други, аз съм на среща да чуя още предложения за тази зона, която наистина е много тежка както за шофиране, така и за паркиране, но определено там трябва да има промяна, защото така не може да продължава. Благодаря. Само да благодаря за отговора и наистина това е работа наша на Общинския съвет и на администрацията, както и на предприятия паркинга и гаражи. За този паркинг не е регламентиран, мога да кажа категорично, защото дълги години продължава и така. Нещо, защото така е било. Ама как, кой го е решил, няма решение на Общинския съвет, доколкото знам и така нататък. Тоест, стои въпроса, защото това е потенциал наистина, както казахте, който може да улесни точно тази част на централна градска част, движение и паркиране. Благодаря. Благодаря на госпожа Лакова. Уважаеми дами и господа, други въпроси? Господин Кмете, тъй като господин Донов засегна един въпрос, който аз чувам от години, но така или иначе отговор не получавам, искам просто да разбера, има ли някакъв проблем с паркирането при хотел Хемус? Позволява ли си някой да завземат градска площ за сметка на частни интереси? Просто мислили ли сте по този въпрос? Имате ли отговор? Как коректно ли е тази вметка, която той направи? Защото от години аз чувам това нещо, че някой там в центъра прави нещо, което не е редно и всички си затварят очите. При мен сигнали официални за нерегламентиран паркинг там не са постъпвали или внасяни. Има сигнали за направено паркирани автомобили, за автомобили, които не си плащат часовата зона, за което има и санкционирани. Аз лично съм сигнализирал за такива, но специално за нерегламентиран паркинг аз сигнал за там нямам. Така че наша прерогатива, която спомена господин Донов, и ако това се установи, ще бъдат предприети мерки. Благодаря. Благодаря, господин Кмет. Още повече собствениците на хотела имат концесии върху подземния паркинг. Аз мисля, че всички гости на хотела се възползват от тази услуга и си паркират автомобилите в подземния паркинг. Сега не знам дали влиза в цената на стаята или отделно се плаща, но все едно, да, вероятно категорията позволява да се заплаща. Значи, ние освен така да се каже репресивните мерки, които се предвиждат с цел организация и безопасност на движението в града, искам да ви кажа и нещо друго. Нашия град е с едно старо градоустройство. Законите, когато се е направило градоустройството на нашия град, са били такива, че не е имало задължение при издаване на разрешение за строеж на жилищни сгради да се осигуряват паркоместа, както е в много градове в други държави в Западна Европа. Но с новото законодателство, което се прие Закона за устройство на територията, вече има една разпоредба, която при проектиране на жилищни сгради задължително 1/3 от броя на жилищата, които се предвиждат да бъдат построени, следва да бъдат осигурени с паркоместа. И това нещо се изпълнява под формата на едни такива подземни паркоместа. Сега, при издаване на разрешение за изграждане на такива жилищни сгради, това се следи се стриктно, но тъй като нашия център е така построен по отношение на жилищните сгради в унисон на старото законодателство, този проблем няма как да се реши. Единственият начин е да намериме възможност да осигуриме места за паркиране и понеже виждам тук господин Стаменов, че е в залата, той имаше едни идеи, които сме го споделяли така с него и ще ги помоля да вземе отношение, ако може. Благодаря, господин председател. Аз така внимателно слушам
И естествено в комисията, на която съм председател по транспорт, обществен ред и сигурност, ние ще направим много сериозно дебат и включително това, което се казва тук. Сега аз специално по отношение на площад Ботев съм някъде по средата в момента между едната крайност да се затвори и другата крайност да се приобщат и другите паркинги да стане един голям паркинг. Мисля, че този въпрос, господин Кметът, трябва да се реши с новия проект за организация на пешеходната зона в Враца. И според мен това е най-правилното решение. А за момента това, което можем да направим е, мое мнение е това, да увеличим таксата за паркиране в централната част на града. Даже аз бих казал и значително да се увеличи. По този начин приходите, които идват, няма да намалят, защото таксата ще бъде по-голяма, но пък колите, които паркират в централната част, ще бъдат значително по-малко. Те ще търсят по-евтино платените паркинги на гърба на площада, така да се каже. И по този начин ще разтоварим много и ще дадем възможност за безопасно придвижване на пешеходците. Това е четвъртото предложение, което също е... То е така, вариант между всичките, но според мен това е решението. Аз ви казах, това ще бъде обсъдено сериозно от общинските съветници. Това, което казва господин Антов, това е една идея, която така е малко по-революционна и не знам дали все още сме озрели, защото не можем да си оправим цялата зона да не бъде противоречива. Това беше идеята с част от тези средства да се финансират по определен начин определени задължения на гражданите. Примерно, купуването на талони за паркиране да намали данъка, но с определен процент на граждани. Това го има като решение в редица градове в Европа. Другия начин е по-смело да се въведат синята, жълтата и зелената зона, което да се диференцират таксите по-смело. Значи ние сега да сме го направили за 2 места, за болницата и мисля, че долу беше на... Да, на Дунав, на Никола Войвода. Значи това според мен трябва може по-сериозно и по-смело да се направят зоните. Централната част да си бъде на стоеност, площад Ботев на една много висока, да има зелена зона, която да бъде в периметъра и тези, които са административните сгради, които са преко, както общината, както театъра, музея, те да бъдат на жълта зона. Казвам ги съвсем така тези имена. Но това е въпрос на разсъждение. Аз искрено се надявам на още идеи, да постъпят тази вечер повече идеи, за да можем реално да направим един хубав дебат. На комисията, естествено, вие знаете, че говорим за граждани, че комисията са отворени за граждани, могат да участват. Дойде време да го коментираме, ще подходим на отговорно. Благодаря. Благодаря, господин Стамев. Уважаеми дами и господа, други желаящи да си зададат въпросите или да дадат предложения, препоръки за варианти, свързани с регулиране и организация за безопасност на движението в централна градска част и въобще в нашия град. Ами ако няма желаящи, господин Кмет, има революционна идея. И аз го чуя. Понеже, слушайки внимателно дебата, ми направи впечатление, че има граждани, които се чувстват обидени от това, че живеят в център, пък трябва да плащат. Аз дори съм склонен да помисля върху идеята да направим така, че дори паркинга на общината да се заплаща. Да има такава опция. Аз дори съм готов аз също да си плащам паркинга като служител в тази община. Така че след като аз имам удобство, да си го заплащам, както всеки останал, който иска да паркира на центъра. И ако въдем този справедлив модел, аз смятам, че тогава няма да има средити и обидени, или да се въде абонамент, който да се плаща от всички държавни служители, които също работят. И тогава мисля, че това неравенство, което усещам от някои от гражданите, тогава ще отпадне и няма да стои на дневен ред. Това е просто идея. Благодаря.
Благодаря, господин Кмета. Интересна идея. Тогава вероятно ще се наложи на повечето общински служители да бъдат лишени на работа. Уважаеми дами и господа, има ли други желания за питания? Не виждам. Благодаря ви изключително много за активността, която проявихте, за гражданския дълг, който изпълнихте. Желая на всички приятна вечер. Закривам обсъждането по темата за изменение на наредбата за организация на движението. Всичко добро.